Наскоро ми се наложи да си припомня закон от физиката на Нютон за квантовото поле, където F е равно на минус F. Какво е квантовото поле? Това е полето, с което работиме всички констелатори, което ползваме в нашата работа. Тоест, този закон F равно на минус F гласи, че има сила, която е равна на същата такава, но противоположна. И какво следва от това? Когато аз не приемам нещо в някого и го осъждам, то аз ще стана същото такова. Ще ви дам няколко примера. Примерно, не харесвате майка си, осъждате някакви нейни качества, то след време вие ще станете същите такива качества. Или аз, ако виждам някой с бели маратонки, но на мен ми се струва, че те не са достатъчно чисти, то много скоро аз ще стъпя в едно и ще станат и моите същите такива. Или ако аз осъждам някого за нещо, институция примерно, то аз ще получа от тази институция съответно някаква реакция, която няма да ми хареса. Какво следва от това? Че този закон работи и тези от вас, които могат да четат знаците в квантовото поле, ще си ги разчитат винаги и ще си ги намират. Другите, материалистите, които винаги имате нужда от доказателства, просто ви съветвам да се вгледате малко по-надълбоко в този закон, защото той е изключително рационален и работи безотказно. Аз съм Елвира Петрова, констелатор, фасилитатор, NLP практик и треньор личностно и бизнес развитие. Ви желая успех! Скоро!